предплатената карта Edenred MasterCard получаваш не просто дигитален ваучер за храна, а удобството и възможностите на съвремието. Какви възможности ли? Ами можеш да ползваш ваучера директно през мобилното си устройство, при това веднага, или пък като физическа пластика, след като си поръчаш такава. В първия случай, бързо и лесно, само с 2-3 стъпки, можеш да добавиш своята Edenred MasterCard на мобилното си устройство направо в Google или Apple Wallet. Как става ли? Ето стъпките. Цък, отиваш на меню Карти, натискаш бутона Добави в портфейл, след това потвърждаваш добавянето на карта и накрая се съгласяваш с общите условия. Ако нямаш инсталиран портфейл, натисни бутона Инсталиране на Wallet. Той ще те препрати към магазина, откъдето безплатно да свалиш виртуалния си портфейл. След като го инсталираш, от приложението Edenred Plus вече можеш да добавиш картата в портфейла си и да я ползваш. Готово! През телефон или часовник с включено безконтактно плащане пазаруваш вече с лекота. Ако пък предпочиташ физическа карта, влизаш в меню Карти, в мобилното приложение или сайта на Edenred и правиш заявка. След някой друг ден вземаш картата. Ей, ама виж каква е хубава! След това потвърждаваш доставката на картата в мобилното приложение и там ще откриеш своя PIN-код в меню Карти. Помислили сме и за сигурността на твоята карта. При нужда можеш да я блокираш временно. В случай, че нямаш имейл пък или достъп до дигиталните ни решения, ще получиш директно физическа карта от работодателя, като можеш да проследиш баланса си по нея чрез телефонно обаждане. Независимо кой вариант предпочиташ – виртуална карта или физическа, и в двата случая печелиш удобство и можеш да ползваш картата си на POS-терминал в заведения за хранене, ресторанти и хранителни магазини, част от търговската мрежа на Edenred в цялата страна. Така че ти си на ход. Събуди апетита си. Плати с дигитален ваучер храна от Edenred България.